Здравейте на всички от YouTube. Аз съм LashPlays, тук съм Soldier. Да. И сега играем Майнкрафт. Намерих дърво. Вау, браво, ние сме в гора и ти казваш намерих дърво. Да, мощна. Чакай, отново ще започна аз. Аз ще започна да нов, защото нещо в рапса ми спря. Чакай, ще кацне един бобър на главата ти. Не бобър, ама с Б. Бодил Форти. Охарт. Това е Б. Аз продължавам клипа да знаеш. Добре, аз нещо тук ми се бъгна в рапса. Аз дори откам ти се бъгна. Чакай, ще заглуша за малко. Аз съм да знаеш, аз дори откам ти се е бъгнал в рапса, аз нямам. Така, бъглям някакъв тенис. И продължаваме. Продаваме това. Те са с него вчера. Това тук се ми лагва малко. Знаете какъв е проблема. Всъщност вие не знаете, но ще ви обясня. Проблема е нещо заради лигата, какво направих, не знам. И сега като такова взема някакво минутки, той се бъде. Така, аз се върнах. И ще почнете по-тон. Да, добре, той се върна. И сега ще... Здравейте на всички от YouTube и VBOX. Аз съм LashPlays BG, тук с мен е Soldier. BG, ще има линк към неговия канал в дескрипшена. Да, аз намерих дърво. Пак. Добре, бе, праси. Рек. Добре. Get wrecked. Не знам какво да правя. Предлагайте на какви игри да снимам долу, всъщност на мен. Защото аз много не снимам вече, но виждате, явно не се оправил в рапса от толкова много на снимане и явно ще има нов клип, така че... Днеска, който ще бъде на Майнкрафт. Боли ма гърлото. Трябва много си пазя гърлото, защото в селото имам някакво тъпо представление. Защо ще ходиш? Не знам, защото съм тъп. Мазикам се, хора. Ти си го каза. Така. Чакайте, ще заглуша, защото се изкашлям. Ето, вижте, вече събрахме един стак дърво. Защото аз продължих клипа за... защото на LashPlays ми се бъгна крапса и аз продължих да събирам дърво, съм да знаете. Не съм читвал. Да не кажете както в първия ми клип на интернет, който имаше 3 дизлайка. Да не кажете, че съм читвал. Не съм читвал изобщо. Нито той, нито аз. Като Iron Man. То може да се абонирате и за Iron Man, той вече има 2 абоната и 2 клипа. И да, така. Ако искаш нещо да казваш, казвай. Аз тук сега малко си продължавам. Човек, знаеш ли, след малко ще отида бързо до туалетната. Беги, то за здраве, беги, то за здраве. Да, още не ми се ходи, ама май ще ми се доходи. Вече имам един стак дърво, юпи. Аз нещо съм гладен. Трябва да намеря храна. Аз ще заглуша. Да, тук сега гледам футбол. Ако чувате нещо, съжалявам. Забих си на чакте. Ето ги още прасета, които мисля да ги... Опека! Данюва, мама! Добре, не знам какво да правя. Както казах. Айде бе, лак прасе, грозно, шивам. Да си затварям устата.
Обичам да псувам. Нека се не го псуваш с хора просто, когато ме досад и ги прибивам. Един от тези много нервищи спора. А после се рекът. Рекът пичеш. Добре. Бием го. Влиза там, добре. Човек, намерих илюминатите в крафтинг тейбъла. Илюминати! Да, ела, човек. Ела при мене. Вече знам как ще се казва твой епизод. Илюминати! Къде си? Няма да е илюминати, няма се казва така. Се казва май крафт оцеляване но чертичка. Намерихме илюмината в крафтинг тейбъла. Бе. Ям? Виж, Няма илюминати, бе. имало е, виж. Това какво е тръгълното? Това... нещо. Винаги. Опа. Искам ти подаря нещо. Заповядай. За теб. Красиво ли? Алло? Алло, Ри? Не! Лош! Не иди забия една кирка в главата! Прави такова. Аз правя всякакви неща, материали за такова. Искаш да направя чест? Къде си, Гандалф? Да, мой. Направи чест. Да се имаме. Боем го правя. Аби, сеник. MLG Easter Egg, човек. Но ма кефи MLG Easter Egg, имаше някаква снимка във Фейсбука. MLG Easter Egg. О, между другото, напомни ми да кажа, че още нямам Facebook страница, която не знам кога ще се направя. Аз имам собствена. Аз за малко ще заглуша пак, че нещо тука. Айде, първи. И ми донеси малко камък, защото ми трябва, за да покипа джойка, майно. Абе, нали имам кирка, бе? Ще си оберем тук малко камъче. Намерих айрон, между другото. Само да ти кажа, ето там е. Окей, намери. Търси още за. Аз намерих тук много кол. Вече имаме 14-15 кол. 15 тоя. Добре, като качиш горе, вече ще има печка. И ако видите едно Имаме 15 кол, човек. Като скачаш горе, сложи го в печката. Половината. Имаме и печка, браво. Половината го сложи. И ако имаш камък, можеш да си направиш каменна кирка и ще се заведе до айрона. С 12 пържоли ще трябва ги разделяме поравно 6 на 6. Това е хубаво. 6 на теб, 6 на мен. И да, ела, вече имаш каменна кирка, ела с мен. Остава нощ. Няма да читваме, само ще читваме за тъпа. Само да знаете. Тъпа А. Да се рекапираме. Да. Дръж, човек, дръж. Ето ти. Thanks. Елата за видео до код. Ето го тук. Виж, ето. Ще се махам. И ще отивам да защитавам къщата.
С дървения меч първо, за да го изхъбва. Халаги, казваше Русу. Ох, майко. Този клип мисля, че се очертава доста дълъг. Ако искаш след малко да спирам епизода, какво ще кажеш? Не знам, човек. Ай, давай. Не, човек. След малко аз може би ще спирам. И защо го направим на мирно? Трябва да има малко екшен. Айде, почтай. Ако ще се бия. Рек, бича. В момента с 30 FPS. Който ме задоволява, не ми пречи изобщо. Даже седно се върва с 60, не знам колко вървите. Не съм с 30. Странно, да върват 60. Не лади. Ако можеш да дойдеш към къщата, горе, обичаш, защото сега тук хемче се загаси. Хемче. Нищо не прекаме. О, същица. Човек, чувам някаква лава тук наблизо, надявам се нещо да не стане. Надявай се. Трябва да имам, че тук чувам много лава. Намирно ли си го направил? Без зомбите ли си го направил и такива мобове? Да, написво. Да, написво. Не дей. Трябва да ни че идваме. За първата нощ. Първо така, хай. Ще си скъба. Да, мисля, че след това, като печем този пясък, да го направим стъкла, за да е по-светло, мисля да спираме... Човек, намерих някаква супер яката мина. Браво. Мисля да спирам моя епизод, не така мисля, за да кача нов клип, който ще трябва да бъде качен. И то задължително, за да се знае, че да връщам вече. Няма да се... Да, Майнкрафт целям с приятели, ще е тази поредица. Ще се казва началото, плюс завръщане. Защото се завръщам, ще има клипове. И така, мишници. Значи, да правим един стак. Така, и един стак вече. И готово. Вече има много осветена къщичка с качкан, което няма да спрестирам. Кощо казваме и за първата нощ, мисля това да е. По-скоро за първи епизод. Не знам какво се случва в минута и не знам дали той ще продължи. Ако може малко отглуши, за да кажеш дали ще спираш клипа. Да, ще няма да спирам моя клип, аз ще си го продължа. Защото ще има много да качвам. Всъщност ще има много да качвам и... добре, хайде ще го продължим повече. Но няма да се качи толкова бързо. Не знам. Може да се качи на другия ден, не се знае. Може. Ще видим колко е такова. И да, както казах в началото, предлагайте на какви игри да снимам, такива неща. Лига ще снимам, разбира се. Но всякакви други игри ще снимам. Просто предлагайте там долу. Там Team BG също може да се абонирате. Там аз ще снимам на Black Ops 2, също си качвам и тези клипове, които е в Team BG. След мен ще качвам и в моя канал. Така. И може на интернет няма да бъде качен на Team BG, защото ми стиг да я засним. Също сега с другото.
13 клуб. Ще ми се да учим малко да покопаме, да видим какво се случва при... ще да кажа Дарк. Защото... Сдърпни се, да не сме играли Дарк. Нека видим къде си. Къде си, бе? What the fuck? Къде си, бе? Тук е супер тъмно. А виждаш нещо. Дай тук е малко печка. Когато да видим какво пече. И трябва да остана горе в къщата, но какво да спази. Трябва ние малко да разберем какво става. И ще покупаем. Добре. Да видим какво има в нещо. Хайде, нещо подобно. Няма да се. Чуете, отново се извинявам. Чуете от футбола, просто трябва да гледам нещо. Тъп сме предвидни правници. Тук няма нищо. Гледам до сега. Няма ни пак ли? Exactly. What? Лами тука! Кой ще биш? Редстоун! Браво на теб! Чарова! Излезнаха чарова! Давай! Нека тръгваме. Аз тук си го покупах. Да знаеш. Това прилеп, че ме дразни. Бат прилеп! Бре! Така. И ще звъним. Джампистика. Ай, скачаме нагоре. Съжалявам, че е изглючил просто. Дори аз не знам какво е изглючил. Само той ще знае. Няма толкова да бъде спокойно да се случи. Джампистика помнах. Добре, служи няколко факля, бе, човек. Ако не се вижда нищо. Това с мен. Аз тук. Това ти изгубени. Изгубени на островата. Изгубени на островата. Между другото може да направим каприца. Диаманти! Първи епизод диаманти, хора! Това не е възможно. Телепортирай се! Диаманти! Диаманти! Страхотен епизод. Добре, няма да се казва началото, ще се казва начало плюс диаманти плюс завръщане. Абе, да знам, че видим се. Изкопа ли ги? Пустина, бе. Добре, изкопал се. Супер. Имаме диаманти. Колко диаманти са, бе? Голд. Колко диаманти са? Напиши в чата. Един диамант са, човек. Много тъпо. Един диамант само има.
няма нищо, все пак. Намерих много голчи, 16 голти момент. Ама, вземи го. все пак, нали, първи епизод, това е добре. Първи епизод, диаманти. Всъщност няма се казва завръщане или диаманти плюс завръщане. Или пък да, знам ли ще видим. Може и това ще гледам да ме продължи. Сега падна това. Ще не бъде нищо. Плюс един диамант. Прилича ще умря. Това е скъдисто. Така, тук трябва да разчистим, за да видим за нови диаманти. Дали има. Ще чисти с тази. Тук нека видим. От падането ми насам натам в пещери. Виждате, че е полезно. Намерих диамант. Но не го изкопах аз. Защото няма хайрен турка. Той се направи. Добре, още диаманти явно няма да има. Не виждам. Човек явно няма да има още диаманти. Явно това е бил последно. Мисля това да е за епизод, защото аз трябва да отида да хапна нещо. Иначе ми карат родителите, просто аз съм гладен. Нали се да се на работа. Човек, намерих бедрок, значи наблизо ще има някакъв диамант. Къде е то бедрока? Телепорт нима? Телепорт нима? Пише се обявим. Човек, отглуши за малко. Окей. Ако искаш да спираме вече клиповете. Ще го спирам, защото нещо ми се бъгва това е. Да, наистина. На мен не ми се бъгва, просто трябва да отида да ям нещо. Или пък, не знам, просто така. Надявам се да ви хареса първи епизод, намерихме диаманти. Завръщам се отново, казвам. И чао.